ръцете, които не знаят почивка, за очите, които не са си доспали, за ръцете, които не милват и гари, за добрата усмивка. В този прекрасен ден сме се събрали с песни да ви поздравим и вашият хубав празник честитим. Днес вашите деца ще изразят своята безкрайна обич и желание да бъдат колкото се може по-дълго време с вас. С песнички, с танци и с много красиви думи ще ви покажат какво се случва по свой собствен начин, когато мама се върне от работа и настъпи време за сон.
знам какво да ти кажа. Послушай какво нещо ми се случи. Отивам аз на училището, нахраних моето вранче и взех да търся твоето лястениче. Ти нали ми каза да търся най-хубавото птиче и на него да дам храна? Гледах, сестро, какво да ти кажа? Всичките птички изгледах, но моето беше най-хубаво. По-хубаво от моето не видях. И взех, че на него
Искам да добавя тебе, приказки да слушам, вечер да се плащам, толкова преведат, вечер да се Мила моя мамо, сладка
Всички грешки прощаваш, че сърцето ти е толкова голямо, ще те прегърна много и ще кажа: обичам те, бъди щастлива! Но те пък от своя страна обещават, че ще играят повече време с вас. Ще ви разказват интересни приказки, а можете и да пеете заедно. Мили майчици, благодаря